Така, да правя това. Да ми стане. Ма ти се бавиш! Ма ти се бавиш! Сега ще видиш как ще остава сега сама. Ето го, обувам се. Добре, айде! Това е втората част на клипа, да видим. Иско. Добре. Испанец или бразилец? Махшмелцер, добре. Оу, Жорди Алба. Така. Мустафи, кой има повече? Енк. Мустафи, Мертекес, ето е Мустафи. Е така, 56. Свен Бендер. Тишина, Добре. моля. Германец или испанец? Карвахал, Да, yes. облик е тази година. Yes, Карвахал. Дехея. Диего Алвеш. Трябва да взема Диего Алвеш. Дехея. Диего Лопес. Избит. Тая. Така. Тук ми трябва още един. Не! Добре, Филип Алиш. Слагам тук. 88. Опа, без да искам го цъкнах. Айде! Стига де! Фундър. О, Габи! Yes! Слагам го тане. Пада бе. Пак пада бе. Добре, ще го сложа. Какво? Не. Кой да взема? Айде Лукако да ми се загине после малко рейтинга. Не. Караско. Караско. Тяго! Yes! Той. Го сложа. Не. Пада. Така. Обаче го направя така. Не. Бедро Спиликуета. Да. И така, Туран. Арда Туран. Аз с вами отбора. Се видяло. Дете. Перин Каземиро. Така слагам Туран. Тук. Слагам Бедро. Тук. Слагам Тяго тук. Така. Да видим. Слагам Марио Гьоце. Тук. Има ли някой още? Не. Така. 86 рейтинг и 88 кемистри. Да започваме. Финиш. Най-добрите играчи са ми Меси, Левандовски, Меси, Иско и Жорди Алба. Сим. Плей. Така, Левандовски. Ето, казах ви, много е добър. Айде. Yes! Финиш. Така. С някакъв Меси, третата минута. Ау!
то ни изравни. Не, Меси. Браво на Меси. Не бе! Биха ни факъл. Добре. Год пак, силвер пак. Видим. Год пак и... Диего. Добре. Медео, yes. Така. Таксица. Год пак. Отново. Жуардадо. Лукас и Сане. Yes. Сане и Лукас. Не силвер пак. Който сигурно няма да ми се падне. Роналдо! What? Видяхте ли? От силвър пак ми се падна Кристиано Роналдо. Вау. Кристиано Роналдо. Вау. Оли. Аз това не мога да го повярвам. Вау. Кристиано Роналдо. Да, Кристиано Роналдо! Бам! Това мисля за този клип. Бай-бай!